Здравейте на всички! Казвам се Моника от представителите на Lawrence в България и днес имам честта да ви покажа най-новия продукт на пазара, а именно Lawrence Recon. Това е най-новият тролинг мотор, още наричан електрическа котва. Модела, който имаме изкаран в момента е този за солена вода, той е в бял цвят. Предлага се и за сладка вода в черен цвят. Моделите за солена вода всъщност имат същото покритие, което има двигатели Меркурий против корозия. Както виждате, на външен вид мотора изглежда уникално. Пръчката има доживотна гаранция. Толкова здрава е, че чак да дадем доживотна гаранция на нея. Сега, нека започнем като ви разкажа самата идея зад този мотор. Защо всъщност беше създаден Lawrence Recon. Представете си следната ситуация. Най-накрая времето се оправя, чувате как всички хващат по много риба и искате и вие да влезнете за риба. При което пускате лодката, обаче бам! Нещо по лодката се разваля. Оттам почва се едно ходене по сервизи, моткане 2-3 месеца и то докато ви оправят лодката, рибата е свършила. С Lawrence Recon такива проблеми няма да имате, обяснявам защо. Този мотор идва с ето такова дистанционно с екранче на него. При което ако нещо се развали по вашия мотор, на вашето дистанционно ще излезе код за грешка. Чрез този код за грешка ние директно знаем какъв е проблема с вашия мотор, т.е. самия мотор се самодиагностицира. Другото много важно нещо е, че 90% от частите може да си ги смените напълно сами, без да има нужда да карате мотора на сервиз. Следователно, идеята за този мотор е да може да прекарате максимално време на вода, без излишни главоболия. Така както казах, този мотор се предлага както за сладка, така и за солена вода. При моделите за солена вода имаме 54, 60 и 72 инча на тръбата. Друго много важно нещо е, че тези мотори работят на 24 и 36 волта. На този етап нямаме 12 волтов модел. Много се надявам за напред, че ще имаме, но за сега разполагаме с това. Моделите за солена вода идват с дистанционното, за което ви говорих по-рано. Това дистанционно има екранче и също така има така наречения джойстик, който ви позволява 360 градусов контрол над мотора. Моделите за сладка вода са черни на цвят, както казах по-рано. Те идват в 48, 54, 60 и 72 инча на тръбата. Сладководните модели, освен с това дистанционно, идват и с безжичен педал. Естествено, ако искате модела за солена вода и също така педал, можете да си го закупите отделно. Така, сега ще ви покажа как горе-долу работи. Имайте предвид, че махнали сме перката към момента, тъй като просто на нашата стойка не се събира цялото нещо. С дистанционното се борави изключително лесно. Завъртането става супер лесно с нашия джойстик. За закотвяне си имаме специален бутон и имаме бутон за даване на газ. Друго много важно нещо за Lawrence Recon е, че това са безчеткови мотори. За тези от вас, които не знаят какво значи това, безчетковите мотори са много по-икономични, много по-бързи, по-тихи и по-устойчиви. Следователно, с безчетков мотор може да прекарате много повече време на вода, отколкото с четков. Това беше всичко от това клипче. Надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви други въпроси относно Lawrence Recon, напишете ги долу в коментарите. Ще се радваме да отговорим на тях. Смятам, че сами сте се убедили, че мотора изглежда страхотно и мотора работи страхотно. Има много нови опции, които нямам търпение да изпробвам на вода. За тези от вас, които искат да закупят Lawrence Recon, може да го закупите от всеки един наш дилър в страната. Цените започват от 7380 лева с ДДС и варират спрямо модела, който ще си изберете. Това беше от нас и до следващия път!